Принесе Илиян Илиев от Обществения център за околна среда и устойчиво развитие във Варна. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили. С това започнахме, че вашата организация излиза с петиция срещу вноса на отпадъци и настоявате забрана на внос не само на така наречените РДФ отпадъци. Каква е причината за тази стъпка? Многото боклуци, които видяхме сега струпани на контейнери, в контейнерите на пристанище Варна или? Това е капката, която преля. Всъщност ние от 2015 година наблюдаваме едно доста добре организирано и методично внасяне на отпадъци в България с цел изгарянето им. А защо не сте сигнализирали до сега? О, сигнализираме всеки път, правим публикации във Фейсбук и така нататък. Между другото, през тези години темата имаше два пика, свързани около местни избори и европейски избори, когато се разшумяваше по-малко. Но много интересно и за мен необяснимо тази година, т.е. 2019 се разшумя повече и проблема така придоби общественост, което го направи по-значимо. Какво ви притеснява с изгарянето на РДФ отпадъците, ако все пак се спазни всички изисквания? Все пак те са бъдещето гориво, така или иначе. Или горивото на бъдещето, ако можем да го наречем, с цел, които помагат по някакъв начин да намалим боклуците си. Това дали ще са бъдещето гориво, значи някои експерти го вярват това нещо, други не. Проблемът с изгарянето на отпадъците е това, което след това се получава. Имаме две неща. Токсична пепел и още по-токсично, даже екстремно токсично, това, което излизат през кумина, с въздуха, т.е. частиците, прахови частици, които излизат в процеса на изгаряне. И за вашите зрители да кажем, че ако изключиме гъста като гориво, която не отделя пепел, всяка вид друга субстанция, която се изгаря, след себе си води до пепел, която след това е силно токсична и трябва да се обработва по специален начин, за да бъде съхранявана, тъй като тя е токсична. Ще го повторя, даже ще го потретя. А има ли къде да бъде съхранявана? Имате ли информация за това? Трябва да се правят специални депа, при специални условия, при специални режими. Когато едно нещо го направим свръхтоксично, то е много по-опасно, отколкото ако не е било такова направено, т.е. преди изгарянето, както е. Въпросът е много сложен, той може да се разглежда от много страни, но всъщност една от идеите на нашата петиция е да провокираме хората към размисъл, тъй като много често ни се представя горенето на отпадъци като панацея, но всъщност горенето на отпадъци води след себе си до някои лоши практики, като това, че хората спират да мислят за това, за повторно използване, за разделно събиране, за рециклиране. Самия процес на горение обезмисля тези неща. Тоест, имаме ли някъде система за горение, някъде сложена пееш, някакъв инсинератор и така нататък, доказано е, че всички останали програми след това губят от своето значение. Между другото, понеже темата е много чувствителна, или по-скоро и обществото не започна да става чувствително към темата за въздуха, който дишаме. Нашия екип беше в Девня Цемент. Той е един от четирите завода в страната, които имат разрешението и позволението да горят такива отпадъци. Това става в специална инсталация, в която са инвестирани много средства. Предлагам да видим технологията, по която се извършва всичко това и ще продължим разговора пак. В Девния Цемент се изгарят РДФ отпадъци, които са получени от завода за преработка на твърди битови отпадъци в село Езерово край Варна. Бихме искали да използваме само материали, произведени в региона. За съжаление обаче, за сега пазара тук не предлага достатъчно подобни материали. Затова се налага да внасяме от други страни от Европейския съюз, като работим само с производители, на които имаме доверие. Контролираме целия производствен процес, за да знаем какво точно има в материалите и да сме сигурни, че използваме само алтернативно гориво. Изгарянето на отпадъците става в огромна пещ в херметически затворена среда. Емисиите, които се отделят в атмосферата, се следят всекидневно, а данните се записват и се докладват на отговорните институции всеки месец. Ние следим параметрите и всички емисии, които се генерират от процеса, са изключително в нормите за допустими такива. Количествата, които оползотворяваме на дневна база, са съобразени с съответните екологични разрешителни и капацитета на инсталацията. Целият процес по изгаряне на отпадъците в завода се контролира непрекъснато.
Всички пратки, които пристигат в нашата фабрика, се проверяват. Вземаме проби от всички бали при тяхното пристигане, а материалът се анализира много детайлно, както в нашата лаборатория, така и в независима лаборатория. От завода в Девня подкрепят новите мерки, предприети от държавата за контрол върху вноса и горенето на отпадъците. За нас това е една изключително важна мярка, защото по този начин ще се засили още повече контрол върху всички инсталации. Тук се вижда склада за алтернативни горива, следи се в постоянен режим, както и непрекъснатия контрол на емисии от комина. Според жители на Девня, въздухът е замърсен от производствата на всички заводи в града. Мръсен е тук в Девня въздух. И много хора се разболяват. Много хора има болни. Прането. Слагаш на телта, чисто ги слагаш, мръсен ги вземаш. Нощно време погледнете комините на заводите как пушат. През деня що не ги пускат тъй да пушат? Защото вечерта няма проверки, тават облаци направо. И това нещо ние го дишаме. От Девния цимент са категорични, че изгарянето и превозът на отпадъците се следят стриктно и са съобразени с всички изисквания на Европейския съюз. Видях, че с интерес изгледахте репортажа. Да, но от това, което видяхме, всъщност това става в херметически затворена среда. Ако се спазват всички тези изисквания, кое е притеснителното? Има ли притеснително в този случай? Вижте, ако разговорът винаги, значи експерти се опитват да го вкарат в тези технически характеристики, дали е затворена среда, ще излезе ли нещо, няма ли филтъра, скъпление, или работили, или работили. Не е това разговора. Много хубаво от начало започна самият човек от, не знам, директор ли е какъв е. Той каза, ние искаме да изгаряме само местните отпадъци, обаче всъщност, понеже няма пазар, се налага да внасяме. Всъщност е тук е разковнището. Идеята е нека всеки да си обработва негови отпадък. И това щях да попитам, не е ли добре всъщност вместо да се загробват от буклуците, да го кажем, битовите, не е ли по-добре в крайна сметка те да бъдат изгарени в някаква степен? Вместо това да влязат в почвата? Ще повторя пак, това е изгарянето може да бъде една много, много крайна мярка. След като всякакви други мерки, като повторно използване, разделно събиране, рециклиране, дизайн на продуктите, бъдат изчерпани като възможности. Прост пример. Във Варна забележете колко заведения минават от това да използват чаши за порцеланови за кафе на еднократните чаши за използване. Тези еднократни чаши, освен да бъдат изгорени, те нищо друго не става от тях. Не е възможно човек като отиде в едно заведение, дори има вече, нямаш избор. Не можеш да си поръчаш от еднократна чаша. От чаша порцеланова за многократно употреба. Задължително самите хора те вкарат в този коловоз, тъй като е по-лесно. Не се мие, по-малко труд и така нататък и така нататък. И по този начин ние бавно с тези материали пропускаме шанса да генерираме по-малко отпадъци, защото не е първостепенно как ще обработваме отпадъците. Първостепенно и важно е да генерираме по-малко отпадъци като хора, като общност местна тук в града, тъй като ще плащаме и по-малко. Ако генерираме по-малко отпадъци, това значи и по-малко пари да плащаме. Ние като граждане за обработката, по-малко пари и след това за лекарства и други неща, които пък водят след себе си, защото при изгарянето има диоксини, фурани и други токсични материали, които водят към различни заболявания, токсикации и така нататък и така нататък. Тоест, инвестирайки знания и умения в това да разделяме, да рециклираме, ние спестяваме средства, ресурс, здраве. Нека да оставим горенето за последна форма на възможност за справяне с отпадъците. Знаем, че на първо четене депутатите обсъдиха, между другото, промените в закона за опазване на околната среда. Там се предвижда задължителна процедура за оценка на въздействието на околната среда. Мислите, че по този начин ще има по-голям контрол? Не съм позитивно настроен, тъй като в България кучето не е заровено в документацията, в нейното изпълнение. Така че всяка поредна наредба, закон и така нататък само усложняват нещата и ги правят все по-трудни и по-трудни за изпълнение. А как трябва да се справим според вас? Вие говорите и за мерки във вашата петиция. Ами, справяме се с това наистина да има контрол и както и гражданите споделиха в репортажа, да се контролира и вечер, и събота, и неделя, когато наистина самите граждани ви го казаха, те имат обоняние и така нататък и усещат, че нещата не са точно така, както
казват. Примерно, опитайте се да се обадите събота и неделя на някой екотелефон, да сигнализирате за някоя нередност. В повечето случаи удрите на камък. Така че закона си е закон, нека да подобряваме нещата, но самото изпълнение, въвеждането, самата работа на структурите, които ги следват тези закони, трябва да се подобрява също. Аз ви благодаря, че бяхте наш гост. Нека да кажем, че всъщност вашия център организира и конференция, където темата за чистотата на въздуха също ще бъде повдигната. Да поканим вашите зрители да заповядат на 29 и на 1 на нашата конференция, където тези въпроси ще се дискутират отново. Благодаря ви.